este tango que es burlón y compadrito. Така, не знам защо така музика избрахме. Какво ще пак му ще приготвим днес? Виетнамска. Представаш ли си? Виетнамска? Да. Какво ще правиш? Това е най-новия виетнамски хит. Така било. Аз знам един тян-тян-тян-тян. Друг, ама то е, да. Кажи какво е. Ами ще направим един виетнамски сандвич банми с свинско месо. Врат, ще използвам случая. Ще се направим едни мариновани зеленчуци. Най-често в него се слагат моркови и дайкон, което я ще сложа. Ще слагам малко прясна краставичка. Ще си направим един домашен пилешки пастет, защото този сандвич, това му е традиционното. Вътре има пастет, има майонеза, има и месо и зеленчуци. За те рецепти съм съгласна да отнемем цялото време след това на предаването. Започвай, обаче, защото... Добре, започваме. Чай, че Анди ме погледна така, че станах 20 см по-ниско. Така, първо ни трябва месо. Аз използвам свински врат, който просто съм запекал на тигана. Добре. За това леко цвят. И след това маринатата му е соев сос, рибен сос, чесън и това е хойсин сос, което е една азиатска паста, която е сладко-солена на вкус. Това всичкото нещо с малко вода ще го сложим във фурната с фолио да се изпече, докато месото стане доста крехко. Добре. Тоест, бавно и дълго. Пече се, да, 180 градуса за около 2 часа, 2 часа и 20 минути. Добре, Насен. Аз вече имам едно изпечено. Браво, на теб не се и съм ял, аз изпечено. Ето го. Така. За целта, месото просто си го слагаме в една купа. Както виждаш, то е доста крехко. Направо се разпада. Преместиш се, разпада веднага. Така, какво ще правиш, че го мачкаш? Ами, трябва да е на парчета. Не е нужно да е цяло парче. А от сълщето ще сложи ли? Да, защото то е много важно за вкусът. Да. Така. Слагаме си малко от маринатата. Ако сложите малко повече вода, и ви стане твърде течна и не толкова концентрирана марината, винаги може да сложите просто на котлона и да редуцирате малко, да извари малко водата. Да, добре. Така, вкусът ще стане по-концентриран. Така, и нашето месо е готово и овкусено. И ще го оставя за сега, за да продължа с следващото. Чудесно. Ако искаш, мога да го раздробя още малко или не трябва? Трябва да е на парченца, не трябва да е на много ситни парченца. А, добре. Трябва да се усеща. То е достатъчно крехко, така че... Така, след това продължаваме с пастета. За пастета ни трябва лук, който си го запържвам с масълце, за да хване хубав цвят, да стане златисто кафяв, даже може и леко да е леко по-тъмно кафяво да стане, защото ще даде допълнителен вкус. Ще сложим също и чесън. И през това време аз вече съм го направил на хубаво пилешките дропчета, които ще използвам за пастета. Аз просто си ги запичам на един тиган, за да хванат леко цвят, както виждате тук. Те са сурови се още вътре, но просто са запечени и ще предадат допълнителен вкус към пастета. След като това стъпка вече е направена, добавяме и тях към лука, чесъна и маслото. Това ще следва малко сега задушаване и пасиране. Да, не им трябва много, защото не искаме да ги направим напълно сготвени. Искаме да останат леко розови, защото ще ги пасираме, за да стане кръгообразен пастет. След това ще добавим бренди. Може да използвате всякакъв вид ликьор като цяло, или уиски, или бърбан. Аз в случая използвам бренди. Аз и това ще е много вкусно. Добавяме малко соев сос. Оставяме леко да излезе алкохола, нали? За 2-3 минутки, да. В принцип може да го фламбираме, но нямам запалка в момента. Така че ще браво, Насе! Представяш ли си излагация? Не, направо излагация. Винаги искам да има много ужас. Бурно и огньове. Еми, няма свърши. Да. Другия път. Да. Така. Сега за зеленчуците. Използвам дайкон и морков. Може да си ги нарежем на кръгчета. Дайкон да си е ги... ряпа, нали? Да, той е вид ряпа. Ето това представлява дайкона. Има и доста по-големи екземпляри. Да. Аз съм ги нарязал просто на жулиени, но може да ги нарежете просто и на мандолина на кръгчета. Мандолина? Слагате ги... Да. На кръгчетата ли е мандолина? Мандолината е ренде, което е тип... А, ренде, а боже, аз реших, че някаква форма на нарязване към... Така, тук вече имам оцет, захар и вода, която ври. Съотношението е 1:1:1. Идеята е тази марината да заври. И след като заври, да сложим нашите зеленчуци.
ряпата и моркова. И оставяме тази смес да преседи. Да изстине, заедно с маринадата, както си е. И след като изстине, просто отсеждаме и се получават ето тези зеленчуци тук, които вече са мариновани, те са сладко-кисели. Да, и леко хрупкави. Да, и ще предадат допълнителна свежест. Последната стъпка, преди да започнем да сглобяваме сандвича, е една майонеза, която е изключително бърза. Тя се състои от пресен лук, тъй като сандвича също е много автентично, е да има пресен лук вътре. Аз ще го вкарам в самата майонеза, за да не се усеща толкова. Ще използвам пресен лук, кисело мляко, горчица, лимонов сок и две яйца. А мазнина? Ето я. А, има и мазнина, да. Все пак. Ще добавим и сол. Сигурен ли си, че ще ни се получи майонезата? Е, как няма да ни се получи? Тази база просто я пасираме за около 10 секунди, за да стане хомогенна смес. Горчица, две яйца, лук, сол и лимон. Добре. Да. Смесвате и виждаш, почва да се помрине цвета, става леко зелена, да, даже от виждам. Лука. И след това добавяме олиото. Помалко ли? Да. Да ти помагам ли? Не. Добре. Така. Вярно за че стана. И нашата майонеза е готова. Прибираме в хладилника, просто да стегне за малко. За около 1 час. Това може да, да се направим, да, предварително един ден даже. До 3 дена преспокойно може да се, да, в хладилника без проблем. Само така, да изберем пресни яйца. Вече имам тук една, да, която е охладена. В принцип може да добавите още олио, да стане по-гъсно, но тогава става твърде тежка като олио, затова не искам да добавям твърде много. Така, само да приключим с пастета. Към него добавяме, след като вече всичко е завряло и е готово, сметана. То, ако няма сметана, къв пастет ще ми е това. Нали? И един жълтък. А, и жълтък. И тази цялата смес е прехвърляме в един блендер и я пасираме. Добре. И нашия пастет е готов. Оставяме го също да се студи и го имаме готов. Ето го пастета. Чуден, чуден. Виждаш, консистенцията е доста добра за размазване. Да. Така, о, и хлебчета. Сега за самия сандвич и самото му сглобяване използвам... В случая аз използвам чабата. По принцип, в оригиналната рецепта използват багета, но да, мисля, че чабата е по-удобна за сандвич. И аз така мисля. Просто я запичаме леко. Плюс това харесвам повече. За да се запече. А, за... да ни е... Всичко да ни е вкусничко, да. Много е важно сам вече да ти е хрупкав. Ако не е хрупкав, няма да е банми. То... Няма нужда. Няма нужда, нищо да ни помагаш. Така. От единия край на... Идва. Вътрешността. Но викаш, няма нужда. Нали? И тя идва. Намазваме с пастета. Така, нас е по-бързо, че трябва да остава време и да я извада от кухнята. Да. Така, слагаме си от маринованите зеленчуци. Mm-hmm. Добавяме си майонезата от другия край. Да. Добавяме малко прясна краставица. Месото е тук. Да, сега ще го взема. Гледай каква е като с... Слагаме си месо. И става фантастично. И накрая завършваме с малко пресен кориандър. Анди, ще ти я взема тази вилица. Отлична работа, Наско, наистина. И ще... Сега остава и да сме сигурни, че е на вкус толкова добре, колкото и на сигурни визия. Сигурни сме. Сигурни сме. Много лесно се доверяваш ти, Гала. Така е, Анди, сигурна. Не, това не е още готово. Престани! Ти готова ли с новините? Човек да не иска да помогне малко. Банми сандвич е готов. Айде и банди сандвич. Банди сандвич. Това вече на нищо не прилича, тук всичко в кухнята е посветено на Анди. Не. Банди сандвич. Да. Прибирай вилицата, вижте колко са хубави нещата, които направихме днес. Но сега ви предлагам да продължим с едно видео. От един за друг си тръгнаха Стефания и Анджело. Защо? Как се стигна до това? Ще видим в следващото видео. След това ще коментираме хичне. Махни се от кухнята. Само... Мили мой!